кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Приключила е успешно строежът на новата сграда на читалището в село Поленица, чиято първа копка бе направена през месец февруари. Тогава кметът на селото Гаврил Цветанов сподели, че този строеж на читалището в селото е дълго очакван от всички. Сега сградата е вече напълно завършена, но предстои облагородяване на прилежащата дворна част. Не е сдадено още на кметството поради довършителни работи отвън, които са община Санаския, тук от тази страна. Другото горе-долу е добре. Нова канализация, нова вода, перфектна сграда. Терена, оградата направихме. Разделение между църковния двор и читалището. И така. Мисля, че до 15 ноември ще се справи, тъй като строителната група на община Санаски в момента са заети. И да се дооформят и да се създаде, да почнем работа на тая хубава сграда. Беседка чисто ново направиха. Имаше беседка. Не, безобразно, но окаяно стояние, защото беше над 30 години. Ще се викнат специалисти от позеленяването. Вижте какво лампички и така. Да, имаше стари дървета, които бяха опасни. Го отрязахме. То беше надвиснало над сградата. Тия им дадохме така коронки, нали, да си направят нови корони. И там вече зависи от специалиста. Какво ще каже, какви дървета, нали, какво отговаря за парка. Освен библиотека, какво друго ще се помещава в читалището? Имаме зала, приблизително говоря, около 40 квадрата с акустика, която трябва да се ползва за пеене от певческата група на село Поленица. Туалетна и малко стая за библиотека. Сградата на читалището е изградена по проект Основно обновяване и рехабилитация на сградата на читалището в село Поленица, съгласно подписан договор за безвъзмездна финансова помощ между община Сандански, Държавен фонд Земеделие и местна инициативна група. А откриването и за момента е отложено, докато не се приключи по-голямата част от оставащите довършителни дейности. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.